Ти участваш в конкурси, печелила си. Да, Мис Секси Допе миналата година в Пловдив във Версай спечелих с Цвети Разложка, като бях Мис Секси Допе. Супер. Участвала съм на Мис Естествен бюст и обичам да позирам, да се снимам. Искам във видеоклип да се снимам, ако може и в реклама. Има от мен по-готини, мога да кажа, и нищо повече по този въпрос. Без повече коментари, че има колежки, които ме гледат. Мен ми направи впечатление, че много готино позираш. Да, все пак съм модел. Обичам да позирам. Ще се бориш за... Ами не мога сега да говоря, не обичам да ме слушат. Това съм аз, какви са те, адути. Аз се разбирам с мъже повече, отколкото с жени. И искам да призная, че не съм лесбийка. Падам си по мъже, не по жени. Бяха много по-добри момичета, пак имаше голяма конкуренция. Да, какво? Какво оттам ме подслушват? Извинявай. И аз съм чувствителна и просто... И аз съм чувствителна, като ви гледам с това далеко. Ти нищо не видя, като бях долу, как ме разплакаха. Кой е? Еми момичета, които завиждат. Да, груби хора, гадни, злобни. Какво завиждат? Какво имам аз, че ще ме завидят? Нямам силикон, имам малки цици. Ако спечелиш първа награда, сега ще се възползваш ли? О, не, силикон не искам, не ми трябва. Аз си харесвам малкия стегнат бюст и плюс това ми секси добре. Снимай